гласуването нищо не знаете. Добре, събрахте ли лични карти? Така сме. 20, но не по-късно 21. Когато в 20-местно време изборното помещение има гласуване, председатели секретари установяват техния брой и самоличност. Не гласуването. Дали сте вътре? Дали сме вътре? Да не за гласуване. Че по-одеме си. По закон не може да забравя си. Няма да гласувате, защото не мога да избирате по точка 3. И отдолу пише с черно. Не сте ми взели личните карти. Ние сме тук. Ако го бяхте направили, Щяхме ние да гласуваме. лесният начин е... Показване на закона. Почвайте да вижте защо ни отказвате. Аз сме 20 човека, ето сега ще преминаме. Това е ваша работа да пишете. Не, няма на мене. На всеки един индивидуално. Ние сме да опашем. Не, писмен вид го искам. Да, и отиваш Не играй на развален телефон. Пишете защо ми отказвате да гласувам. Аз ще пиша възражение, ще тя и всичко останало. Аз къде ще го пусна и как ще Хората седете накрая да им кажете ходите си. Трябваше да вземете някакви мерки още от 5 часа, като виждате, че има народ. Така. И някой да вземе някакви мерки да обясня на хората. Ами защо не дойдете да гласувате без онлайн? Трябва да се сравните на тия, които не дойдоха без онлайн. Знаеш ли защо? Тя държавата не да че гласуване заради нея, аз съм надзор, като Трябва да предупредите хората, аз от мой кеф не да гласувам тук. Накрая ще дойде някой. аз не съм гласувал. Аз не съм гласувал. Ама виж сега, това е твой личен избор. Време 20 минути тук. За тия 20 минути тук сме 20 човека, ще замият 15 човека. Ама те си имат определен час. Ама кой как ще закрият, като има 20 човека за 10 минути 15 да минем? 9 часа приключва цяла България. Защо всеки човек 21 Ама всеки човек има право да си пусне гласа, нали? Има, нали? Така, значи няма кой да ми забрани на мен да си пусна гласа. Няма кой. Кой не разрешава на гражданин на Република България да гласува? Кажете ми. Как така? Хайде, бе! Нали трябваше Иди до София да ги питаш къде са. Ама аз съм тук и вие за това сте тук. Нали вие Аз не съм в София. Хората не са виновни, българи. Сега ще искаме писмено отсика. Да, и си тръгна. Все пак също трябва да жалите тях, защото те казват. Те казват, свършва деня и толкова. Пуснете записи в социалните медии. Ами да, Фейсбук и така Ама нататък. ако имаше, знаете ли колко са в списъка, че ще гласуват? 229. Знаеш ли колко минаха? 1000. Това трябваше да предвидят. Аз мисля, Толкова са заявили, че ще гласуват. това са електронни събития. Да, бе. Ама всички знаете, В България приключваме с Зависи от мен, разбирате. Ако зависи от мен, аз съм от 13 часа тук, дали съм половин час повече или не. организацията е такава. Ами съжалявам за това. Защото трябва да изпратим информация веднага. Цяла България спира 9 часа. до 24 часа. Да, къде го пише, че сме гласували? Я ги покажи. Айде, понеже си много устата, покажи ми закон. Не бе да говориш така. Не бе да говориш така. Много ви моля, не. Защо да не говоря? Защо трябва да да? В момента времето за скандал, за това време ще да минат 10 човека. Защо не? Защото вие не давате. Госпожо, не е той. Не е той, разберете. Те не Вижте, нека да ви кажа само едно Няма да изречение, го ми слушайте. Само едно Значи изречение. взиме нашите падна суполу. Разбрали ли съм? 13 часа съм тук. Дали ще стои половин час повече или по-малко, за мен не е от значение. Не мога, госпожо, разберете. Ако продължим след 9 часа, Не нарушавам може така да закона. говори. Аз не съм в състояние Беше само това. Добре, обадите До се. 12 са гласували, че Госпожо, преди секунди, минути говорих с ЦИК, разберете. Ми говорете пак, ние от тук няма да Не излезем. искам да си ядем гласа. Ма госпожо, се пак и кажете, аз не мога да
променя това, разбирате ли? Кой съм аз? Ние няма да излезем. Много ме моля, само стойте малко. Ние уважаваме да упражниме правото си на глас. Обадете се, пуснете го на спикър, ние ще чуеме и има си начини. Преди 2 години в паркинг разрешиха. Има член, за който казва, че има неизменимо право на всеки Да, но не искаме да чуеме, че говорите с езици, защото телефона, който той не дига. Не може? Но аз състояние не съм да променя за кой съм аз. Добре, вие събрахте ли казвате какво сте как това е голямо нарушение? Защото ако примерно бяхте казали, как да не? Дори и толкова, дори факта, че няма името, че ви няма името и че всъщност вие сте тук, не може. Аз през цялото време да гледам така облечена. И дори не ви знаете името. Аз ви казвам, който се чувства добре, той не идва да Как да не има нещо? Няма нищо. Няма заместник. Нека да се излезе на папки и заплахи. Добре, нека сега да ни се кара. Вие, искам да питам нещо. Вие като видяхте, че има по-голям наплив от хора, отколкото е очаквано, свързахте ли се с ЦИК да им го кажете това? И те какво ви казаха? Нека да ви отговоря. Мога ли да ви дам отговор? Да. Това не е ситуацията само в Лондон. Подобна е ситуацията в Мадрид, в Барселона, в Берлин, в цяла Западна Европа. Добре. Една от причините, знаете ли каква е? Каква е? Тук има подадени 200 заявления или 200 няколко заявления за гласуване. Добре. На база на този брой заявления, те са решили, че в тази секция ще работят тези хора. Да. Ако имаше 2000 заявления, щяха да отпуснат 20 човека или 10 или колкото, разбирате ли? Това ми е ясно. Само че... Тук на края на разбора, по простата математика, защо нямаше само 200 бюлетини за подаване? Ами откъде се взеха останалите? За останалите хора? Значи все пак това, което го взимаш, чертаеш му хиксче и го пускаш вътре. Така. Това нещо откъде се взеха толкова много? Защото те са достатъчни. Да, а добре, като не са били заявени, откъде се взеха да са достатъчни? Госпожо, вие ми задавате въпроси, на които не мога да ви отговоря. Не, аз не искам вие да ни отговаряте. Аз не съм Централна избирателна комисия. Не съм А те какво ви казаха? И другото е Вие като им казахте, добре, има по-голям наплив от хора. Не може ли да отворим още няколко бюра? Госпожата, когато се обади преди малко ми каза, нямате право да нарушите закона. Съжалявам много, лека вечер. Точка на въпроса. Съжалявам много. Ако зависи от мен да ви обслужа по 3-4 минути на човек, тук 20-30, не зависи от мен. Съжалявам много. Не съм закона, не съм ЦИК. Нямам това право. Това ми е ясно, вие си просто един човек, но те какво ви казаха? Това ми казаха, че тази ситуация не е само в Лондон. Аналогична е била ситуацията в Мадрид, Кога ви Барселона. Няколко пъти разговаряхме с ЦИК. В Берлин, в Париж. Това, не знам, има голям интерес към тези избори сред българите в Западна Европа. Аналогична е била ситуация. Говорихме с тях няколко пъти. Ако бяхме продължили, щяха да анулират целият. Добре, от сутринта говорили сте, примерно на обяд. Те знаеха ли, че има вече по-голям наплив от хора тук? Да. Ами, добре, и как са реагирали по този начин? Как оправите мислите, се? че бихте могли да Това ли ви казаха? Оправите се. Реакцията, обяснението на опашката отвън беше. Казахте ми, Моля ви, не ми отидете отговаря в този номер. посолството, Дадохте ми някакъв защото номер, който не там отговаря. има 4 бюра, играят си тетрис и няма хора. Нас ни препращаха към посолството, вместо от посолството някой да дойде да помогне на секцията тук. Ами аз това се опитвам да разбера. Това излиза. Всеки си прави оставка и това е. И същевременно, понеже при тях няма хора, те ще затворят секцията. Който не разбира... И ние само ще се разходиме, но няма да можем да си дадем гласа. Това е идеята. Защото казва формално, ето тук, колко да регистрирали, Зависи от време, в което да си Нека вече щях да съм си легнал. Разбираш? Вече щях да съм си легнал. Аз това им казвам.
Аз съм от 13 часа тук. Дали ще бъде 13 часа или 14, голямо значение за мен няма. Ако бяхме продължили след 9, щяха да канцелират целият процес. Кой знае, че се е продължило не до 9, а до 9 и половина. Кой не можеш? Моля? Дали съм половин час по-малко или по-малко? Не мога да разберете. Нямаш право. Имаш право да твърдиш. Пусти ли хората да се изгласуват и се съгласували в редовното време? 8 бе. 15 човека. Кой да ги пусне? Всички ще ги пуснете. Всички ще се сумирате и ги пущате и изходят. Губиш ли времето по 15 минути? Днес ли са наблюдават цял ден 15 минути един човек да се... Вижте, пише ли някъде време на всяка бюлетина, кога е подадена? Не пише. Има ли номер на бюлетините? Хората се гласуват. Моля? Къде? Добре, а на този номер свързан ли е с час и минута, в която е подаден? Не. Ами тогава какъв проблема? Чисто са вътре да гласуват. Моля? Ти още не си приключил броенето, не си почнал броенето. Вижте. Вижте, не може от ЦИК да разиграват постоянно хората. Не може да кажат. Не може да кажат. А 50 ли? Айде брат. Не сме 50. Аз го чух. Го чух как говореше в Ушким с Тисо и каза, че са 50. Ушким да се Може ли всички да запазят тишина? Бихте ли разговаряли с Централната избирателна комисия пред всички хора? Да, пуснете да ви се Пуснете спикера. С кого разговарям, представите? Ало? Чувам ви, да. Само секунда. Спикъра пуснете. Само секунда. Една минута. Къде път това беше? Дай го, Алекс. Няма да можеш. Ма то е увеличено. Няма да можеш. Чакай се. Така. А? Не, един път. Ало? Ало? Да, чувам ви, госпожо. С кого разговарям? Обаждам се от Лондон, от Грин, се казва. Ало? Да, с кого разговарям, представете? Добре. Имам въпрос към вас, защото имаме голям проблем. Има не знам колко хора в момента, около 30 човека останали. Има ли възможност да удължим работния ден? Разговарях с вашите колеги. Има ли възможност да удължим работния ден с половин или един час, така че да можем да обслужим останалите? Чувате ли ме в момента? Казаха само секунда, изчакай. Добре, чакаме. Кой набра този номер? Не знам с кого разговарям. Не съм го набрала. Не съм го набрала аз. Беше грубо. Да, чувам ви. Ало? С кого разговарям, прощавайте? Мартин Райков, на каква позиция сте, господин Алексей? Член на Централна избирателна комисия. Обаждам се от Лондон, от Грин, а в момента аз съм председател на секцията и около мен има около 30 или малко по-малко или малко повече български граждани, които искат да гласуват, които са афектирани, защото им казах, че изборният ден трябва да приключи в 9. Казах им това, следвайки инструкциите, които получих от ЦИК. Моят въпрос към вас е, в момента сте на спикерфон, всички ви чуват. Не, точно. Не. Моля? Секунда. Чувам ви. Да.
Само секунда, изчакайте така. Значи, трябва... Така, може ли сега да ни чуете? Може ли да повторите това, защото всички са около мен и предполага, че аз съм инициатор на това нещо? Никой не е събрал документи тук. Добре, за жалост. Закона не беше напълно спазен, Има ли възможност да продължим така, че да обслужим тези 20-30 човека, които са около мен? Които искат да гласуват. Има ли някаква възможност с разрешение от някого писмено, което да ми пратите по имейл или по някаква друга? Моля? Не на колективен орган. Може ли да някой да ме оторизира така, че да продължим работния ден с половин час? Да. Отговор е да. Това е също закона. Знаеш ли колко пъти ни се налагало да работим без да ни плащат, бе? Ти искаш имейл, за да ти платят 1 час. Няма да му го платят, той е включен. За вчера, днеска и утре вземат пари. Да. Да. Добре, това аз бих ли могъл да взема това решение като председател? Да. Може ли само Опасна си. И това е да. Аз съм зрела техни води. В тия лайна измъкнах се отдавна от тях. Да се организира на това на другата. Това ли беше извинение? Да. Да се организираме по-рано, да. Те трябва да се организират. Ама какво се прави? Ще не бъде ли? Без телефона ще ни бъде. Чакаме имейли, какво? Защото човека му каза, вие като председател на комисия, може да вземете решение въз основа на тяхните желания и искания. Първото нарушение е, че ни смаха личните карти. Точно така. Тук ви подкрепям. Това е първото нарушение. В 9 без 10 трябваше да ги съжалете. 9 без 8, а ние бяхме даже и повече. И трябваше да обслужат всички. А те половината ги изгориха. Да. Те ги върнаха, казаха им, че не може да гласуват. Няма време, вървете в посолството. Добре, бе, чакаме, няма проблем, чакаме. Ето, чакаме. Ето, стоим, чакаме. Не сме им мръднали, стоим. Не, аз това го разбирам, вие... Аз чух човека като каза, това можехте да го направите вие с ваше решение лично. Който говорите, не знам с кой говори. Да, и беше на спикер до мен. Аз разбирам, обаче това е просто... Аз 100 по пъти. Трябваше да ни вземете карта. Да седнем, да легнем, с главнички. Ако ги бяхте взели на всички присъстващи карти. С главнички. И си работихте без тия разправи, щяхме да приключим преди 9. Обаче след някое ъгълче имаше, защото не забрахте картите. По-добре ми е така времето максимално до 9. 7 часа нямаше да има никакво. Да, чувам и слушаме много добре. Добре, има ли аналогични такива случаи в други секции? Нишан 2013 аз работихме до 10 часа. Ти решаваш, ти си шефа. Благодаря. Ти си шеф, ти решаваш. Ама нарушил си закона. В 8 трябваше да им събереш личните карти. Ти си нарушил закона. Не съм нарушил закона, защото... Това е нарушение на закона. В 8 установяваш дали има хора да гласуват и събираш личните карти. Ти решаваш колко могат да... Секундата. Ти решаваш колко могат да минат до 9. Само на тези хора им взимаш личните карти. След 9 и 1 нямаш право.
Приключваме вече. Ти в момента си ги председател. Не. Разрешиха ли ти или не? Не. Не, казаха, че може вие да решите. Ви разрешете, госпожо. Не, казаха, че вие може да вземете решение. Искам да ви кажа, че 2013 Ама не обяснихте. на наша отговорност, за да обслужиме тези хора, като председатели на комисии, сме взели на своя глава решение. Хората да бъдат обслужвани до 10:30. Да, трябва да наруша закона, мога. Ама вие го нарушихте, след като ни взимахте личните карти в 8 часа. Това е първото нарушение. Аз сега се поправя. Кое съм нарушил, госпожо? В 8 часа Колко пъти ви излизате. казахме още преди в 8? Няма казване. Колко пъти Вие ви... когато отидете, Не се казва. казвате ли? Да, казвам. Вие работите и боравите документално Така. с нещо. Излизате, събирате, преценявате. Госпожо, Нямаше вече в 8 часа отвън хора, бе, Петя, всички бяхме вътре. Приключва в 8. И след това ви казвам. И казахте, че ще съберете картите. Госпожо, нека само да се... Не може член на вашата комисия, член на вашата комисия, аз съм тук от 4:30 да седи на това место и да пие кафе. Това е недопустимо. Не знам кой... Извинявайте, госпожо Ангелиева. Такъв човек, свидетели сме не по-малко от 10 човека. Стоя и пие кафе. Тук пред цялото не вие, член на комисията. Аз ви помолих в 4:30. Какво да направим? Ама ти не искаш нарочно да го направиш това на имен. Каза, че може да го направите. Право да го направите, ви го говориха в телефона. Съм ви поканил и да преценя, искам да продължи до 9 или до 10. Нали са ви казали, че Нали ви вие говориха, преценявате? че вие преценявате и че може да го направите? Каза какво? Закона казва, че в 9 часа изборния ден трябва да... Точно така. Обаче какво каза? Да излезне да прецени колко да се Каза, че по ваше Ма ние бяхме вътре, то нямаше вече отвън хора. Ема да, но не го направиха. Вие не сте спазили закона за Вие вече не сте го спазили, за да Ще не нарушават. Ние ще си премълчим за вашето нарушение. Госпожо, Вие за нашето. Айде зад масата, ако обичате си пуснем гласец. Айде, господин. Все пак сме фондом, не сме пети. Тук сме 2 часа назад никой няма да Къде се обажда? Номер на избирателната секция, не знаеш, ама как? Така че много неща не са както трябва да се свършим. Айде сега да приключим с изборния ден. Ние ще приглътнем вашето нарушение и вие нашата наглост. не, госпожо, няма да Вие нашето нарушение и вие нашата наглост. Почвайте да пишете. Госпожо, не става въпрос да Не става въпрос за това. Вие бяхте къде сте на бърга? Целият ден, защото сте от 6 часа тук. И 5 часа искате ли си идете вън, вие да знаете какво е? Стия си излагате си хора. 20 човека сме, хайде. Аз виновен ли съм, че сте стояли при нас? Да, защото вие не организирахте нещата добре. Вие изключително бавно работите. Вие говорите. Давайте вие го работите, ако сте по-експедитивна. Да, може ли? Може ли? Заповядайте. Ами, вие се нареждате, господин, вие от посолството се оправите. Аз не работя за посолство. Вие сте за БСП, сигурно. Ако ще да забоната... Напишете си името, моля ви. Ще напишем такъв. Не мога, съжалявам, не мога да позволя Ей, за това България на това положение. Съжалявам. Защото ние просто людия тук ходим да се молим на богоизбраните, дето ни бият шута в газа. Значи току-що в телевизията съобщиха, че Бойко се подава оставката, така че може да ги допуснем. Разрешава, нали? Да. Господин, какво значение има Бойко? Бойко е разрешава. Всички за БСП. За БСП да се гласуваме. Това е. Съжалявам, не мога да ви позволя да продължи работене. Добре, Съжалявам, напишете името на не е колежката до мен, или просто да съжалявам. Ако имах тази... Личните карти на хората в законовия срок. Нормално. Седа и искам си дам гласа, човек. Не искам да си дам, това си ми е моят право. 3 пъти съм идвала. Това си е моят право. 3 пъти съм идвала. За 20 минути на обяд дойдох тук. Има опашки и се връщаме. Госпожо, Накрая не съм чакаме 5 часа, за да си тръгнем.
Може ли да си напишете името? Хайде, напишете го, че и трябва утре сме на работа. Може ли да приключим с гласуването? Да седите зад масата и да си пуснем гласовете? И да си ходим по време, по на работа сме всички. Това трябва да се вземе решение. Така. Поставете вашето име. Бихте ли само се написала? Да, разбира се. Просто трябва да знам, иначе напишете и просто ще го. Комисията просто трябва да вземе Ами решение. няма къде. Искам просто вашите имена. Искам вашите имена, за да знам утре като говоря за кого. До сега и вие щяхте да вечеряте, дами и господа, вместо да спориме. Кой прав, кой крив? Ами, вземете го решение. Аз не мога да взема това решение. Съжалявам. Ние го вземем това решение. Кога ние го вземем това решение? Вземете решение. Ето народа взема решение. Ако искате наистина ще ви вършим, и чайте. Господине, вижте, разберете, не е лично това нещо. Как да не е? Сега отзор да си тръгнете по-рано, сега си тръгвате по-късно, разбираш ли? Не е отзор. От какво? Който ти го нарушива човек, бе. Ама ти, защо не се Картата къде е, господине? Личната ми карта къде е? Господине, от седмици... Нема да ги оставим, аз го после тук 3 часа. Работният изборния ден приключва в 8. Събрахте картите на хората в Записвате непрекъснато. Кой няма да... Вие дали виждате? Защо не? Аз нищо не